Чувствате се в омагьосан кръг, мислите, че не ви върви. Каквото и да искате да постигнете в професионален план, като повишение, по-голям пазарен дял. Правите всичко уж както трябва, обаче нещата не се получават. Постоянно ви върхлитат съмнения, чуете се дали сте взели правилното решение. И в личен план е същото. Искате да направите най-доброто за семейството си, но в същото време става така, че не успявате и постоянно се притеснявате дали сте взели правилното решение. По този начин не само, че не успявате да дадете всичко от себе си, да разкриете своя пълен потенциал, ами и съгласно закона за привличането правите така, че да се подредят така събитията, че всъщност да не успеете да реализирате своята цел. Има начин, има как да се оправят нещата. Затова може да намерите пътят за това да постигнете това, да премахнете този проблем. Може да откриете в сайта programluck.com. Като линк за него ще намерите в описанието на клипа. Не е трудно, решават се тестови, получавате техники, получавате готови решения, просто трябва да ги изпълните, като изпълнението може да става в удобно за вас време. Лесни са за изпълнение на техниките и дори не ви натварят, а напротив, карат ви да се чувствате добре. И затова побързайте, защото иначе ще бъдете в този омагьосен кръг и чувството ви, че не ви върви в живота, ще става все по-силно и това няма да ви даде възможност да водите пълноценен живот и съответно да се чувствате щастливи. Напротив, може да ви депресира, може да ви отчая, а това, повярвайте, е нещо, което може да направи живота ви много труден и мъчителен. Не го допускайте. Пътят за решаване на този проблем се казва programluck.com.